промяна на силите няма. Проблемът е, че има различен подход, включително и при интерпретирането на началото на войната на украинска територия. Дали всичко започна на 24 февруари 2024 година или по-скоро през декември 2014, когато ВСУ влезе в Донбас с легенда за провеждане на антитерористична операция и започна да избива рускоговорещото местно население. Да си спомним алеята на ангелите в Донецк и паметната плоча на избитите стотици малки дечица от ВСУ. На този въпрос има диаметрално противоположни отговори. Моето виждане е, че началото на войната бе поставено през декември 2014. Нали по същата причина НАТО преди време започна да бомбардира Сърбия? Или вече отдавна сме забравили този факт? И когато се занимаваме с пропаганда, то фактите не са от особено значение. Войната на украинска територия не е между Киев и Москва. Тя е между Русия и САЩ и Ко. От първия ден, още от 2014 година. Войната е част от геостратегията на Запада за унищожаването на руския свят. Останалите разкази са плитка пропаганда тип шир потреба. Изказването е на Боян Чуков. Разбира се, ще ви оставя линкове в коментарите и описанието, както всеки път, за да можете да прочетете целия материал. Тук ще ви представя още няколко негови изказвания, не само по отношение на Украина, но и по отношение на България, по отношение на изборите в Съединените щати, като разбира се, ще оставя и моя коментар върху всичко това. Преди да започна, както винаги, искам да ви призова да се абонирате за канала, защото така ще подпомогнете той да се развива все повече и повече. Паралела, който се прави с Сърбия, винаги го намирам за много удачен, тъй като цялото това говорене на НАТО за агресора Русия, колко е лоша, какви неща върши в Украина и така нататък, и същевременно като подплатява по някакъв начин своята позиция с това, че НАТО е защитен съюз, всичко това излиза от пътя на логиката, когато видим това, което се е случило в Сърбия. Защото тогава НАТО влезе на чужда територия и атакува друга държава. Нито Югославия, нито Сърбия, нито някой в региона беше член на НАТО, нито някой беше застрашен. Но НАТО се намеси. НАТО се намеси, въдвори ред по-своему, нещата се развиха така, както на НАТО им бе удобно, определени хора отидоха на Запад да бъдат съдени, като Милошевич. Всичко бе прекрасно, но тогава Съединените щати бяха тотален хегемон и такова нещо можеше да се направи същото и по отношение на Ирак. Сега нещата са различни, приказките обаче на НАТО, на хората от НАТО, на хората от Запада, Съединените щати, те остават абсолютно противоположни на това, което те са направили преди години. Цялото говорене за защитния съюз, според мен, всичко е умряло точно тогава, когато НАТО се намесва в Сърбия. Защото това бе атака и сега да говориш съответно, че колко е лош руски агресор, ние защитаваме Украина, винаги сме го правили, винаги въдворяваме ред в света. Разбира се това, разбирам, че хваща почва на определени места, по-либералните кръгове, хората, които таят някаква злоба към Русия, това върви факт. И заради това имаме и подобно говорене, защото има кой да слуша и кой да вярва на тези неща. Почти целият свят по инерция е замрял и чака резултатите от президентските избори в САЩ. Българският политически псевдоелит също не може да се избави от компрадорските си рефлекси и чака месец ноември. Днес обстановката в света не е същата като преди 10 години. САЩ вече не са глобален хегемон, те са доминант. Разликата е съществена. Глобалната финансова система, изградена от американците след Втората световна война, която им осигури години наред хегемониален контрол в света, се разпада. И това е очевидно. Затова китайците говорят за многофакторен свят, а не многополюсен. България, като задънен заден двор на доминиращата сила, не може да очаква да се случи нещо по-съществено в началото на другата година. Ако Камала Харис влезе в Белия дом, то картината у нас няма да се промени въобще. Ако Доналд Тръмп се върне в овалния кабинет, ще се смени кадрово и съществено управляващия псевдоелит у нас. Хората на демократите в сегашната власт София ще се подменят с кадри на републиканците. И до тук. Фактът, че целият свят чака да види какво ще се случи в Съединените щати, това е нещо, което винаги съм подкрепил между другото и съм го казал, че дори Русия чака да види какво ще се случи в Съединените щати. Това говори все още за статута на самите Съединени щати в наши дни. Макар да намалява силата и влиянието на Съединените щати, то съществува и е съществено. В крайна сметка, докато САЩ успява да наложи своята воля и да държи съюзи като ЕС и НАТО, в крайна сметка в някакви рамки, за да съществуват и да изпълняват поръчките на Съединените щати, Съединените щати ще бъдат това, което са в момента и последните, да кажем, 70-80 години. Пак казвам, влиянието е намаляло, не е като
примерно каквото е било преди 20 години, но въпреки това Съединените щати са, както Боян Чуков казва, доминант. Относно нашия елит, псевдоелит, правилно уточнение, нищо изненадващо. Между другото, за България все порядко коментирам напоследък, особено тези драми и панаири, които стават с ДПС, с БСП, по така наречената патриотична линия с Величие и Възраждане, както виждате, в последно време тотално се разграничих да ги коментирам тези неща, защото това за мен не е водене на политика. Това е една пиар надпревара, понеже сега идват и избори, разбира се, и всеки гледа да е най-популярен, най-оборотен, казано на разговорен език, да е най-шумен, и за мен това просто не е стойност. Да, нашия псевдоелит точно това чака. Изборите, да видим кой ще дойде. Който и да дойде, в крайна сметка наистина няма да има някакво голямо значение за България, защото нашия псевдоелит просто ще се нагоди по новото управление в Съединените щати, ако има такова. Ако не, ако остане Камала Харис, голяма част от сегашния елит, особено тези, които са на върха, ще са доволни. Няма да се правят промени, никой не обича промените. Особено политическите промени в България, това са нещо, което всеки ги избягва. Сами виждате колко е трудно да се случи някакъв референдум, да се стигне до някакво гласуване, камо ли за нещо повече. Ще ви прочета и последното нещо, което съм извадил, след което ще приключа. Независимо дали Тръмп или Харис ще влезе в Белия дом, съдбата на Европа е предрешена. Стария континент се деиндустриализира и ще изпадне в остра икономическа криза. Европейските макроекономически показатели са с тревожно негативна тенденция. Същото не бихме могли да кажем за американската икономика, която изсмуква европейската. Във всички случаи, САЩ плавно ще се оттеглят от Европа и ще се съсредоточат върху лечението на своето икономическо и финансово здраве. Американците вече нямат ресурса да присъстват навсякъде на стария континент и ще търсят свои регионални аватари, своите геостратегически бригадири. Британците, които ще се опитат да наложат свой контрол върху една значителна част от Европа. Но не мисля, че в момента има достатъчно ресурси, за да реализират своя проект Глобална Британия и да влязат толкова бързо първа геополитическа лига. Това обаче не е основание да бъде подценяван управляемия хаос в Европа през следващите години. Подчертавам, управляем. Русия също не е във форма да отдели ресурси и внимание на Югоизточна Европа. Кремъл съсредоточава своите усилия в постсъветското пространство, където през последните години губи влияние, особено зад Кавказието. За Кавказието, извинявам се. България, която винаги е търсила някой, който да осинови и да се грижи за нея, е в зададена улица. Такъв грижовен осиновител на хоризонта няма. Ще трябва да се справяме сами в турбулентната геополитическа обстановка. Ако някой се надява на сегашните стратегически съюзници, то живее в виртуален свят и не е чел внимателно нашата история. Оттеглянето на Съединените щати от Европа е един процес, който първо ще е половинчат, второ ще продължи много дълго време. Защо казвам половинчат? Според мен Съединените щати всячески ще се опитват да запазят своя контрол над Европа, но по възможно най-евтин начин. Именно това, което каза Боян Чуков, чрез свои аватари, те да успеят да установят контрол и да го задържат. Въпросът е, че тези аватари, в случай можем да говорим само за три европейски държави, които чисто исторически могат да претендират за подобно нещо, а и икономически, до някаква степен и военно, това са Германия, Франция и Великобритания. Въпросът е, че след Втората световна война тези държави не са това, което са били преди нея. Ако Съединените щати бяха изиграли по-правилно картите си, а именно да не отслабват чак толкова много Европа, разбира се, в това нещо има пръси СССР, но ролята на СССР е по-скоро от към източната част на континента и трябва да все пак да кажем, че някои държави бяха по-благодетелствани от други, дори самата България, сами знаете, чисто военно на какво ниво е била тогава и какво е сега, паралел е наистина смешен. Но по отношение на Западна Европа, Съединените щати, ако бяха може би правилни да се по-така да отхлабят пимката, да оставят все пак Европа да развие някаква военна индустрия, с която да се противопоставя, сега нещата щяха да са различни. Само че преди 50 години, да кажем, Съединените щати въобще не са виждали, според мен, такъв сценарий, на който да им се налага отново да се води голяма война в Европа. Все пак трябва да считаме тук, че Съединените щати са млада империя и младите империи правят подобни грешки. Сега, ако това бе в ръцете на Русия, на Великобритания, по-точно на Британската империя, на Френската империя, за такъв, да кажем, диапазон от време нямаше да се случи подобно нещо. Какво имам предвид? Имам предвид, че нещата щяха да са по-добре преценени. Можеше да има война, но
Да се говори за подобно нещо Европа срещу Русия, това щеше да остане само в медиите. Сега обаче, ако Съединените щати се отдръпнат и натоварят Европа с тази тежка задача да води някаква всеобща война срещу Русия, това ще бъде пагубно за Европа. Защото Съединените щати ще помагат до някакъв момент, до момента в който не видят, че в крайна сметка Европа се самоунищожава за трети път, а Русия ще срещне подкрепата на Китай, Иран и Индия. Разбира се, за Индия там винаги е по-така спорен въпрос, тъй като там има силно британско влияние, но еманципацията на Индия е факт. Индия става все по-еманципирана и по-еманципирана. И въобще тези приказки за глобална Британия, на мен лично, ми звучат като така един романтичен поглед към миналото. Звучи малко като Сан-Стефанска България. Трудно ще видим Сан-Стефанска България, мисля, че всички ще се съгласят, които слушат това. Трудно ще видим и глобална Британия отново. Благодаря на всички, които ме изслушаха. Може да намерите източника на това, което съм извадил от цитати на Боян Чуков в коментарите и описанието под това видео. Ако искате да ме подкрепите, може да го направите като се абонирате за канала, чрез членство в канала, разбира се, и чрез членство в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.